Всеки една игра трябва да няма да се имаш една-две стъпки близо до шумета, без да сега вече играете лекичко. Колкото може топка. Не само две. Топката има 3-6. Браво, Иване, добре. Дай другия там. Много близо топки преди да бъде следващата. Ето, това е игра. Яй ти. Така играйте, ако можеш леко да го чукаш, но... Исках, ама... Подарам сега, то ми лекичко обаче. Да играеш едно за него. Но може да го чупиш, защо не? На този коридор играеш, не го по-леко играй, все едно за него играеш, но нищо не ти пречи да го чупиш. Значи леко. Много леко, то е силен. Къде играеш? Погни. Нито целиш, целиш добре. Ти не целиш. Аз съм там наблизко, само някой трябва да топне тази... Бичове, вие случите ли с мача, бе? Има още топки тук, не знам кой не игра. Само наши? Трябва ваши уши. Селина, я слушай твоите малко. Да, малко по-бавно. Моята е втора. Топка! Да бъда близко. Палеца, браво! Твоята топка е евентуално. Напред винаги хубаво да бъдеш близко. Може да удариш и моят. Тоест, който ще остане тук, обаче може да влизаме вътре. Само един стреля, другите... Сам партеняваш. Сам партеняваш. Всичките стреля, имате отбор. Затова трябва да има... Отборен дух. Това е бърза. Това е много бърза. Това има отпис парабола. Падне и няма още 1 метър някъде. Та парабола беше ниска, но е добра. Това е най-добра. Браво.